вас, всички нови шофьори, имам да ви кажа едно-две неща. Така, сега почвам. Пазете се на пътя, живот ви ще изкърти, пияни си, заспалици. Мале как се въртка? Сбити моля скоростта, защото тя не е шега. Статистика ви показва, че до септември месец са се случили над 5500 катастрофи. От тях 300 души са загинали, а 6800 са ранени. Нека не спомагаме на тази нещастна статистика, да бъдем по-отговорни на пътя, заедно. Щом светне ти червено, я веднага спри. Видиш ли, завоя моментално забави. В дъждовно време и в бури сняг. Видимости няма, има риск пак. Пияни приключения, имаш ли амнезия, да си зад волана ти, да нямаш изкушения. А с телефон в ръка? Не, това не е шега. Всеки ден се случват происшествия. Световен мащаб, най-голямата причина за автокатастрофи сред младите шофьори е разсейването на шофьора, било то в пътническа колата или с телефона. Моля ви, внимавайте в пътя докато карате. Каквито разговори имате, могат да изчакат и те не заслужават живота. Още една опасност, възможно неочаквана, но как ви казвам аз, че тя пък ич не е шега. Като ви карате отзаде и сте си много близки, много моля ви, не дейте се натиска. Ако пред вас той се спре, от това не се разбере, ще стане катастрофа, ще се видиш гроба. Трябва разстояние, много внимание, не бъди изчадие, спаси своето дихание. Вау, да, оказва се, че още една опасност на пътя е така нареченото на английски език tailgating. Това е когато един шофьор кара прекалено близо отзаде до друг. Ако този отпред внезапно се спре, този отзаде няма време за реакция и се случват катастрофи. Моля ви, карайте на прилично разстояние един от друг. И вчера сте си взели книжката или вече 10 години, 20 карате. Не е от значение. Внимайте в пътя.